И това е второто ми видео и това е моята уникална космическа екипировка, създадена от Dr. Travelers. Едното е Diamond Helmet, второто е Diamond броня и това е космически шлем, космическа броня и ето тук е Diamond диамантения меч, който чакайте момент да си обува панталоните. Ето тук е меча, който отнася 7 демидж. Магма крем, който помага да отвари. И каквото е Glowstone Dust. Това го дава 200, като ги убиеш и имаме уникална карта. Ако ви харесва това видео, моля, абонирайте.